Аз съм Петя, момичето, което говореше с морето, което вярваше, че поезията е единствената истина. Но светът около мен не обичаше истината. Той обичаше строя, обичаше правилните мисли. Вие ме помните като поетеса, но системата ме видя като заплаха. Защото бях различна. Защото не можех да марширувам в тяхната сивота. Тоталитаризмът не търпи цветове, а аз бях цялата слънце. Всичко рухна заради една глупава бригада в бирената фабрика. Една повредена машина. Не бях аз. Кълна се в думите си, не бях аз. Но те имаха нужда от виновник. Имаха нужда да пречупят някого за назидание. И тогава дойде предателството. Моето училище. Моята английска гимназия. Учителите, които трябваше да са мои будители, се превърнаха в мои съдии. Педагогическият съвет не беше събрание, беше трибунал. Те не търсеха справедливост, търсеха подчинение. Обвиниха ме в саботаж, намалиха поведението ми. Знаете ли какво означаваше това тогава? Да ти залепят етикет негодна, да те посочат с пръст. Видях в очите им страха. Страхът, че ако ме защитят, системата ще погне и тях. Аз съм свръхчувствителна, казват. Може би. Но как се живее, когато са ти отнели честта? Когато са стъпкали достоинството ти с фалшиво обвинение? Не исках да остарявам в свят, в който лъжата е закон. Моето самоубийство не беше бягство, беше протест. Най-силният вик, на който бях способна. Избрах да остана бяла и добра. Аз съм Петя. И това е моята истина.